Здравейте хора, съм с 531 и днеска ще направя такова интро на един мой приятел. Не е то, къде той ми прави интро, а е един много важен приятел. Ще му направя интро, ще го кача. Аз сега качвам един клип и когато го кача ще го видите. Дано да ви хареса и ще се върна, когато съм готов с абсолютно всичко. И да. И така хора, направих го, обработено е. Да знаете, че това не го гледайте, това не беше. Това аз просто гледах. Ето моят канал, ето това е за DTBG, така се казва моят приятел. И приятно гледане. Now turn up. Ще го повторя, да не ви лаги и да го видите по-хубаво. Now turn up. Еми да хора, това ще бъде днес. Абонирайте се за мен и за каналът на MitiBG. Ще поставя долу в описанието линкът му да се абонирате за него. Абонирайте се за мен и довиждане.